Послание 4. Прогонете злите духове. Питам на разговорен език, защо вечер преди да заспите, винаги трябва да поглеждате под леглото си? Какво обикновено означава това във вашия свят? Означава, че когато сте били деца, понякога сте се страхували от зли духове, скрити под леглото ви, и е трябвало да погледнете, за да проверите дали наистина са там. Когато вървите по Христовия път, винаги трябва да изследвате мислите си, преди да заспите, за да установите какви са страховете ви. След като разберете дали имате някакви и какви са те, трябва да си припомните, че точно както детското ви въображение е поставило зли духове под леглото ви, така и сега като възрастни вие си представяте бедствия, които не е нужно някога да се случат. Моля, обърнете внимание. Казвам, не е нужно някога да се случат, а не може никога да не се случат. Казвам това, защото каквито и да са вашите проблеми, те остават такива само в главите ви, докато не им посветите достатъчно умствена сила, за да се проявят в живота ви като видими реалности. Възможно е проблемите да са сериозни вероятности, според състоянието на делата ви в момента. Например, може да ви предстои уволнение от работа или да разполагате с толкова малко пари, че да не знаете как ще се справите следващата седмица. Детето ви може да изостава в училище или да има опасност да бъде изгонено. Независимо какъв е проблемът, той не е истински, докато не се прояви в живота ви като реалност. Междувременно остава само може би в бъдеще, но вече ви кара да се свивате от страх и да обикаляте насам-натам с натежало сърце. Но дори в някакъв момент страховете ви да се проявят като очевидни реалности, дори и на самия ръб на катастрофата, нещата могат да се променят. Хората, които постоянно се тревожат, обикновено смятат, че нищо добро не е сигурно или надежно, а точно обратното. Ах, вие, скъпи мои, само ако можех да издигна съзнанието ви високо над света, да ви отведа зад кулисите на видимата материя към невидимото измерение на духовна съзидателност, където всяко нещо наистина започва да се появява, тогава сами щяхте да се уверите, че източникът на вашето същество, вашият единствен извор на духовна безусловна любов, е осигурил всичко необходимо, за да задоволи всяка ваша нужда. Но тъй като не разбирате реалността зад съществуването, вие създавате свои собствени липси и ограничения, болести и бедствия. Правите го с критиките и оплакванията си, с неохотата си да признавате постиженията на другите, да показвате привързаност към всички хора около себе си и да бъдете щедри към онези, които живеят в нищета. За да разберете защо това е така, четете писмо 1. Докато не осъзнаете напълно истинското естество на източника на своето същество, който наричах Отец, когато бях на земята. Когато следвате Христовия път, моя път, знаете много добре и без никакво съмнение, че вашата абсолютна вяра и убеденост в божествената закрила ще ви измъкнат от тревогите и ще ви спасят от възможна загуба или болка. За да разберете защо хората, които наистина следват Христовия път, са способни на такава вяра и убеденост, четете и препрочитайте писма 5 и 6, докато не осъзнаете напълно, че всичко, което можете да видите, усетите и докоснете, всъщност са само импулси, проявени благодарение на съвършеното действие на електромагнетизма. Когато вървите по Христовия път, също така знаете, точно както знаех и аз, докато бях на земята, че има само някои неща, през които трябва да преминете, защото те са естествени последствия от нещо, което сте направили в миналото. Те са резултати от ваши предишни действия и ще се върнат като необходими уроци, които ще ви донесат духовен растеж, а той от своя страна духовни благословения. Но когато наистина следвате Христовия път, ще приемате уроците без съпротива или негодование, защото
също като мен ще знаете, че ще ви бъде дадена силата и вътрешният покой, за да преминете през тях с възможно най-малко страдание. Четете писмо 3, което говоря за живота си на земята и за седмиците преди да бъда разпънат на кръста. Ще разберете, че във всяка ситуация контролът над ума е единственият начин да се изправите пред живота и да преодолеете неговите препятствия.